Здравейте, хора! Мислите ли да го направим? И ще направим Welcome! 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 Така. Welcome! Hypercharge! Welcome! Hypercharge! Welcome! Hypercharge! Така. Ако го направя, това или ще бъде най-доброто, или най-гадния избор. Изберете, аз мисля си да го направя. Просто да го направя. И 3, 2, 1, и сега... колко си бе? Изобщо няма. Мога да ми взема това. Това ще ми го взема. Скинове. Този е много як, но... Не мога просто да ги взема. Този... Wow, hardcore. От други Boring! На едно шорче го има, щът ми от другия акаунт, от другия телефон. И този е Max Power. И това са ми първите двама Max Power. Макс, всичко Макс. Просто с него съм фарсия. Едгар, нали, имам всичкото, ама не съм му взел. Ето тези тук не съм му ги взел. И мисля, че ще ги взимам някога скоро. И сега да го полепнем и да изиграем една игра с YOLO World. Тогава значи сега сме в игра с така. Първо искам да видя какво да правя. Всяко, примерно, при нагимача две, не съм много сигурен. Не, просто не мога да говоря. Какво се случи? Нямам идея какво ми прави това. Редец. Нямам идея. Може би... I could do this if I wanted to. Нямам идея. Така. Трябва да спечелим. Да, тук. Ще не мога, на мен преди ми беше едновата. О, почти, айде, ще отидем за това тук, да вземем. И ще свършваме видеото.